заедно. Имат традиции, тежко пивовар и първото меда, неизменно качество и един до друг. Тежките моменти. Ариана. Една добра традиция. Представяме ви защита от ново поколение. Новият дезодорант Нивея Silver Protect с сребърни молекули, които унищожават бактериите и телесната миризма. Готови за предизвикателства. Високотехнологична защита от Нивея Silver. Това е бъдещето. Добър вечер и със спортните новини. Германският пилот Себастиан Фетел с Ред Бул спечели старт от Формула 1 за голямата награда на Китай. Втори остана неговия съотборник Марк Уебър. И третия старт от новия сезон във Формула 1 поднесе много емоции на зрителите на пистата в Шанхай. Състезанието се проведе под проливен дъжд, а Себастиан Фетел стартира от първа позиция и завърши като победител. Това беше негова втора победа в кариерата и първа за екипа на Ред Бул. Още по-сензационно беше второто място на другия пилот на Ред Бул, австралиеца Марк Уебър. И съотборника му Браун Джипи Рубенс Барикело взеха успешно трето и четвърто място. Бъдат останат почти 45 секунди от Фетел, но продължава да е генералното класиране, след като спечели стартовете в Австралия и Малайзия. На пето и шесто място останаха пилотите на Макларен, Кейс Ковалайнен и Луис Хамилтън, а след тях се наредиха Тимо Глок и Себастиан Буеми с Торо Росо. Пилота на Ферари, Кими Райконен, завърши 10-ти, а неговият съотборник Фелипе Маса отпадна от борбата. Това е най-лошият старт за Ферари от 27 години насам. Генералното класиране Бътън има 21 точки, следващото Рубенс Барикело с 15, Себастиан Фетел и Тимо Глок с по 10. Следващия четвърти старт от сезона е на 26 април за голямата награда на Бахрейн. Пламен Кралев участва във втория си старт от шампионат International GT Open на пистата Imola в Италия. След като вчера отпадна от борбата,